Била съм в много дълга сериозна връзка, която беше дълга връзка от много далечно разстояние. Това е между едно от най-гадните неща, които човек може да си причини. И затова реши да се направиш няколко такива, не една, защото е едно от най-гадните. Наистина съм се докосвала до състоянието, в което знаеш какво означава абсолютно истинската любов. И към ден на днешен обичам живота, обичам себе си и затова не желая да се занимавам с токсични неща, с ревности, с някакви такива злободневни, дребни, малки неща. Просто чукаме който фанем. Няма смисъл да ревнуваме. И затова съм срещнала по пъти си други хора, които мислят по същия начин. И те защитават във всякакви различни държави. И просто животът е прекрасен. Евала, феминизма победи. Браво! Браво! Едно голямо евала за българските независими жени. Браво! Браво на феминистките. 5-6 мъже и живота е добре. Няма смисъл да се ревнуваме.